Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро. Здравейте, уважаеми, точно 10 е, добре дошли и много поздрави от целия ни екип. Ние, Дани, като обявяваме, целта на това предаване е да се забавлявате зрителите или ние да се забавляваме? Няма, Стефан, ние ако се забавляваме и зрителите се забавляват, бъди сигурен. Добре. Това. Поне така мисля. Здравейте и от мен, радвам се, че отново сме заедно. Стартираме деня с така приповдигнато настроение, с череши и да. Общо взето с кафе. Коледа, с Коледа, задъхна череши, трябва да помолим нашите приятели да... Да сменят малко разумение. Крис и Велин ли? Да, ще ги помолим. Аз ги чакам с нетърпение да застудее малко, да дойде декември, да дойдат, да изпеете песента. Те са профилирани в студените месеци изпълнения, така ли? Не, просто аз си преценям. Аз преценявам, че искам тогава да дойдат да изпеят и мандарините. Щом ти преценяваш, BG Plus е съгласна, така че тук две мнения няма. Дани, започваме... Така малко интернационално ще започнем новините от днешния ден. Всъщност за Русия основно е изключително важна днешната дата. 7 ноември, датата на революцията, която всъщност е октомври, но там ще си прочете защо се отбелязва. Да. Допре няколко десетилетия беше изключителен празник и у нас, когато бяхме Народна република България още. Ти не си била родена тогава, но имаше си шествия, паради. Да. Тия типичните едно време комунистически чествания. Така че, за който е празник още, честит празник. Еми да поздравим и американците тогава с новия им стар президент Доналд Тръмп. Да. Този особен човек. Особен е, да. Наистина е особен. Официално вече е президент. Официално вече е президент, да, разбрахме още във вчерашния ден. Така да. Че... Сега, направете впечатление как първо, мен безкрайно ме очуди, откъде на къде хора, които нямат нищо общо с... Остави с политиката, но с Америка, с настроение към Америка или някаква връзка, си публикуват в профилите в Инстаграм. Видях. Какво? Видях, направи ми впечатление, че много хора публикуват. Аз не съм забелязал, като има президентски избори в Боливия, някой да си качи боливийския, примерно, избран. Да. Днешната гостенка, която е живяла много дълго време в Канада, също беше направила това, така че ще имаме възможност да я питаме. Да ти обясни защо се случва това. Може би като някакъв поддръжник, примерно, ако. Да. Е подкрепила него в битката с Харис или кой знае защо, но може някой да го е направил с чисто такава информативна цел, нали? Да разберат и другите, които не са разбрали. Стефане, сега съвсем наскоро беше при нас Ивайло Шопски и ни разказа за една пиеса на Бърнард Шоу, която сега ще се играе в Народния театър. Всъщност постановка ще се играе на тази Малкович. Вечер. Точно така, за тази постановка на Малкович. И всъщност каза по какъв начин ще противодейства на това нещо, като направи концерт. Всъщност доста хора явно са се вдигнали, за да противодействат на тази пиеса. И тази вечер в 17.30 часа се организира един протест, който ще бъде пред Народния театър. А няма да са само танци и събиране? Не, те нямат общо двете неща. А, той е друг паралелен. Той е друг, да, друг паралелен. Благодаря ти. Паралелен. Няма да опитам пак. Решавам да го съобща, защото доста хора се свързаха с нас, искат да разкажат за това нещо, искат да кажат каква е тяхната гледна точка. Да. За това на 15-ти тук ще бъде един от организаторите, с който ще разговаряме, а пък тази вечер в 17.30 ще бъдат там. Да. Част от този протест също така и госпожа Нешка Робева. Да. И още много-много хора, които явно имат сериозна гражданска позиция по този въпрос. На 15-ти, щом ще тук един от организаторите, предлагам ти на 16-ти, стига да не е събота, аз не знам датите как, кой ден ще се падне, да дадем възможност за реплика на Малкович. Ако реши, предоставяме оранжевия диван, да. Мистер Джон Малкович.
винаги сте добре дошъл. Сега, малко... започнахме с неща, които не ми бяха така, нали, по дневен ред. Но сега се връщаме на родна почва. Отбелязахме Русия, отбелязахме Америка. Дайте се видим и нас, деца вика. Е, да. Но всъщност с една хубава вече започвам. Поредно признание, между другото, аз им чух, че всяка седмица съобщаваме за награда за Георги Господинов говоря, нашия именит писател, който постоянно получава висока оценка. Да, сега получава голямата награда за литература, която е на Софийския университет. Виждате какво представлява грамотата към нея. Писателят ще бъде удостоен с голямата награда. Това съобщават от самия университет и ще се случи на церемония, която ще е на 12 ноември, 12-11, когато между другото е и рождения ден на Илия Иванов, онзи денешния ни гост. Паралелно тия две събития на 12-11, отбележете си ги в календара, да поздравите или единия, или другия, този, защо не и двамата. Светен човек. Да, този пъстър човек. Да. Голямата награда, уважаеми, за литература на Софийския университет е учредена през 99-та година. И се присъжда през година, веднъж на две години, като признание за цялостно литературно творчество на изтъкнат български автор. В случая казах ви Георги Господинов. Тук не се касае за конкретна творба, а по-скоро за цялото му творчество и всичките творби, включени в него. Сред лауреатите на наградата в миналото са Вера Мутафчиева, Борис Христов, Йордан Радичков, Йоаво Петров, Валери Петров и други бележити наши автори. Така че поздравления поредни и от нас за Георги Господинов и за тази награда. Поздравления за Георги Господинов, а аз ще ви представя Веселин Диманов, който е будител на годината за 2024 година. Непознат ми е този човек. Режисьор на един от най-гледаните документални филми «Моралът е добро». Всъщност той печели приза будител на годината за 2024 година, получи най-много от гласовете на публиката в единственото издание на кампанията на Българското национално радио. Резултатите бяха обявени на тържествена церемония, както всяка година. Статуетката «Азбуки веди знания» на скулптора Александър Пройнов му беше връчена от будител на десетилетието Николай Рахнев, който виж какво казва, че светлината, която будителите създават, прави света по-добър и го изпълва със смисъл. Което е много хубаво. И всъщност това е също едно голямо признание режисьора. Трябва да опитаме да влезем във връзка с този човек, да го поканим, Веселин Диманов. Ако някак имаме обратна връзка, може и вие да свържете с нас. Но хубаво е да го представим така на аудиторията. Веселин Допълнително, Диманов, разбира се. Веселин Диманов всъщност казва: не се страхувайте от тъмнината, запалете свещ. Което е много хубаво. Мисъл на будител. Ей, така. Да. Не можах да се справя с кафето преди ефир. Нищо, ще се справиш... Бянко е нерото, затова така си накъсвам речта и си отпивам в ефир, но в края на края ние сме си студиото, така че може да спрем каквото си искам. Нали? Да, и малко по-изразително. Нали? Така. Добре, разбира се, да, ще застана по-представително, за да ви съобща следваща, може би шокираща новина. Любими ни изкуствен интелект, Дани, често го споменаваме, пък така, в такава сфера. Сега, обаче, какво се оказва? Първо, очевидно е, че интересът спада. Ние го усещаме по себе си, тъй като виждаш в новините колко присъства. Преди беше 3 пъти седмично, 2 пъти, сега през 10 дена. Разбира се, има и мнение на другия полюс. Защото вече се наложи, утвърди се, използва се в много сфери и няма какво да го дъвчем постоянно и да го споменаваме. Просто го използваме. Както ние не съобщаваме всеки ден за... ще кажа за времето, но времето си е прогноза по съобщаваме, но има много неща, не споменаваш всеки ден за новости в химикалката, но си я ползваш. Ясно е, че установено е наложено. Но всъщност се оказва, че тук има една тенденция, според която мнозина експерти, замесени в сферата, твърдят, че инвестициите за милиарди, каквито и да е валутни единици, долари, например, отиват на вятъра, когато се инвестирали в изкуствен интелект. Виждаш защо сега? Защото всъщност е възможно да се получи един балон в индустрията на така наречените генеративни технологии. Сега, един анализатор в популярна компания, Дейвид Кан се нарича той, твърди, че за да се оправдаят тия огромни инвестиции, за които ти казвам, са необходими приходи от софтуер да връща приходи тоя изкуствен интелект в размер на 600 милиарда долара годишно, говорим. За справка, в момента връща
17. Очакваме, т.е. нужни са 600, връщат се 17. Така. Безразборното използване на генерирано от модела съдържание, което и ние правим, и Влади, нашия колега оператор, той казах ви преди време за бизнеса си го използвал. Така, при обучение води до необратими дефекти в резултатите. Защото се оказва, и ние често пъти сме давали пример, че понякога отговорите на въпросите, които са поставени, и ситуациите са изключително комични, глупави и често неточни. Да. С други думи, алгоритмите губят разнообразието и способността да генерират оригинално съдържание. Тоест, разбирам така, сякаш ти получаваш 20-тина фиксирани отговора, един път така, един път така, един път така, и то се изчерпва. Изглежда, че света се движи по много интересен начин, но явно в не особено положителен път по отношение бъдещето на изкуствения интелект. Тоест, ние тук обръщаме внимание на нещо любопитно, нещо на прага на комичното, пък нещо интересно, но когато се впрегне в индустрия, в която трябва да връща пари, не е особено ефикасен. Аз съм сигурна, че ще го измислят по такъв начин, че ще стане и ефикасен и този начин да се изкарва пари, Стефан. Дай ние да се включим, 600 милиарда годишно. Ами айде, измисли го. Ти си предприемач. Аз съм хореограф, танцор и така. Малко ли, впрегни го в тази сфера. Добре, ще го помисля. Сега слушай за едни малко по-обикновени небивалици, за които ще ти разказвам. Макар и за специални хора, става въпрос за Роби Уилямс, който разпалва гореща съседска война. Да, начул ли си за това нещо? С Джимми Пейдж от Лед Цепелин. О! Да. Всъщност за какво става въпрос? Значи преди време... Аз ги харесвам и двамата сега, защо трябва? Не трябва. Преди 10 години всъщност се скарват за това и се вбесява рокаджията Роби Уилямс. Че си изпуснал кравата в двора на Пейдж? Или... Почти, кокошката. Не, защото подава молба за изграждане на подводен басейн и фитнес. Сега, там започват едни огромни спорове, за това единия е против застрояването, другия иска да си направи фитнес зала и отдолу да си... Ето виждаш за какво става въпрос на проекта. Целият басейн, изобщо стават големи проблеми, честно казано. Чакайте, аз не виждам какво... Значи, отгоре виждаме на Роби Уилямс. 46 стаи мой къщата. Дискретно е отбелязано. Нужни са му. Вероятно във всяка стая има нещо, което сигурно му е нужно. Сигурно заработва и като хотел, момчето. Не, това няма да го съдим сега. Да, нали знаеш принцесата там, лошата вещица, та работи просто и на пазара продава ябълки, защото не е на две работи. Трябва да добавим средства. Добре, аз виждам какъв е проблема на Джимми Пейдж тук в долния край на екрана. Презастрояването. Той има проблем с презастрояването и оттам започва един сериозен спор, да не кажа малка война, която сега наново прераства. Защо? Защото Роби Уилямс е подал молба за отсичане на заразено с гъбички дърво. Той не се спира и той сега, не се не се спира, да, той продължава. Така, гниещото дърво обаче се намира от противоположната страна на градината, на границата, която той дели. Mm-hmm. Да, с Джимми, който вече се е противопоставил на тези неща. Оттам се викат хора, които трябва да направят оценка. Дали може да се отсече това дърво, дали не може да се отсече. И всъщност октомври месец подава тая молба. Той действително ли за това иска да го махне или му пречи на гледка нещо и... Не е ясно. Виж, не знам. Не знам. Я един имейл, Дания Кубич, добре, и какво? Сте писали на Роби Уилямс. Може ли да отидеш в община или в дадена служба да подаваш искане, изчакай да замина някъде на уикенд почивка съседа? Так, резачици има, много компактни, продава сериозно? Се. Сериозно? Да, имаме ги. Аз съм просто удивена от тебе. Тия брошури в пощата не си ли попадала на големите вериги? Да. Има резачки на промоция. Роби Уилямс да следи. Резачки на промоция има, обаче дървесен хирург също така има. И аз сега разбирам за него. И този дървесен хирург е казал, че ще оперират дървото, да, махат дървото, явно, нали, вече е взето някакво решение. И войната, честно казано, става много и сериозна. И хирурга се е купил нова кола рязко след оценката. Ето виж сега. Роби, Джимми Пейдж. Да. Обаче виж как сме подготвени. Браво, ние, това сигурно е на Коце Панчев дело. Да изрови тия кадри. Та дървесният хирург, виж какво казва. Изразява в едно описание, пише, че гнищото дърво може да се счупи или да падне, което да. Ако е гнищо дърво, наистина е възможно да се случи. Може да причини големи щети. Кое е гнищо? Това сигурно голото дърво, което беше.
Не мога да ти кажа. Е, тук в Сарафи има много близна. Според мен е голото, да. Няма как да бъде някакво изключително живо. Ма те не живеят на някакво дивно красиво място, като гледам, се го закъсали и те. Те пасички пред този паркирали. Да. Оттам нататък Роби Уилямс е обявен в екологичен вандализъм. Чакай сега. От, това е от други съседи. Значи те започват много, много им пречат тия 46-та явно. Да, и да, да. Започват, нали, е там. Вече вандализъм го обърнаха, какво ли не. Разкрива плановете си да отреже 14 дървета. А, той... Той прави, нали... Следва друго. Вече идва, сещаме се и за преди 10 години застрояването, остават големи проблеми и общо взето... Защо така се вкарва беля? Така, добре, няма да... Пак ще кажеш, че... Да, пак ще кажеш нещо по моя адрес. Сега аз ще ви насоча вниманието на един, към един търг. Ние тук често сравнително споменаваме някакви любопитни вещи, представяне на търг. Дали някой зрител наш участва? Ако някой участвал, кажете ни поне как е протекал търга, как сме ви насочили. Сега, ако има ценители на артефакти от Титаник, и то е, според мен, особено ценен, защото един джобен часовник, който е застинал в часа на потъване, явно като се е намокрил и е застинал, се продава на търг. Тук сигурно ще постигнем висока цена. Със сигурност. Часовникът, стрелките на часовника са спрели на 4 часа и 53 минути, т.е. 2 часа и 33 минути след потъването на Титаник на 15 април през 12-та година. Това е преди 110 години. Той ще бъде предложен на търг от една аукционна компания в Великобритания. Остава замръзнал във времето. Тук виждаме с радиостанция се предават данните очевидно. Да. Принадлежава на господин Рамон Гомес. Това е един уругвайски пътник от първа класа, който е загинал при трагедията. Рамон Гомес е един от повече от 1500-те човека, които са загинали при сблъсъка на Титаник с айсберга. Знаем всички за тази история. Според исторически сведения, в отчаян опит да се спаси, както и мнозина други, разбира се, не е само Гомес, той е скочил зад борда при потъването. Нали? Сме гледали такива възстановки, как всъщност прекършва на две, той се изправя вертикално и тогава те скачат сякаш от жилища сграда, нали, в такава посока. Унагледих, нали, да не би да... Защото може някой да си ни е пуснал без звук. Да. Разбираш ли, някой от зрителите и просто да следи. Вчера коментирахме това, че като ти опре нож до кокъл, не знаеш на какво си способен и как би реагирал в много стресова ситуация. Така че... Може да е жилищна сграда, нали, да го обясняваш, обаче скачаш. Чудиш се как да се спасиш. Ти така иначе загиваш, може би това е една от опциите да се спасиш. А вероятно доста хора от спасилите се, колкото и малко да спасилите се, са спасили заради това. Спасили по този начин, така е. Сега, тялото на Рамона е извадено седмица по-късно от там кораби, които са включили в спасителната мисия. За съжаление, намерил е смъртта си в тия абсолютно ледени води. Но сред вещите, които са върнати на семейство, е уникалният швейцарски часовник, марката е Зенит, между другото той е бил и сега с скъпи часовници, и тогава е бил, с сребърна и позлатена повърхност, чието сръбки са спрели, казах ви, на 4.53. Преди трагедията с Титаник, тук е любопитна история за въпросния Рамон Гомес, той оцелява в катастрофа, в такъв катастрофа ли стане, че с кораби, с друг кораб. Корабокрушение. Да, пак има инцидент с друг кораб, там обаче оцелява. Кораба Америка, там имало пожар. Mm-hmm. Но там са се изпасили повече хора. Пак е скочил от палубата. Тогава се е спасил. Значи, той си е казал, преден път стана, да и сега, обаче едно на едно е станало. Ето ти човек, нали, с предначертана съдба. Да, един път успява, един път. Нали, да. Да, и отгоре съдбата е казала, казах ти, така ще загинеш. Предния път успя, сега не. Нали? Но частична компенсация могат да получат неговите наследници, продавайки за добра сума часовника. 2 месеца преди да се качи на Титаник, пише едно писмо до свой братовчет, в което съобщава, че очаква абсолютно безопасно пресичане. Твърди, че дори да има инцидент на кораба, не е фатално, благодарение на опита си с опожарения Америка. И е убеден, че новата безжична връзка ще осигури сигурност при бедствие. Не. Нищо не ме осигурил. Обаче от опционалната къща споделя, че часовника е с поръждясал бял циферблат, сега няма как, нали? И липсващи стъкло, и тази най-дългата, но най-тънка стрелкичка за секундата, за секундарника, която липсва.
но има силна емоционална стойност, разбира се. Символ на устойчивостта и трагичния финал на пътя на Титаник. Въпреки тежките условия на океана, стрелките се замръзнали на 4.53, сякаш да отбележат завинаги последния миг на своят собственик. Да, точно така звучи. Аз не знам даже защо наследниците на този часовник решават да го продават. Да, не, просто се замислям, има някои ценни неща, които ти остават в семейството, които са наследство, които може би е хубаво да си останат в семейството. Не знаем сега, знам ли каква е ситуацията. Така може да, просто налага, се замислям. Да, естествено. Може да, за тях да не носи никаква стойност, може да е... А помниш ли Христо Димитров, като ни разказа за неговия дядо, който се е спасил от потъването на Титаника? Е косвено, не е успял да се качи изобщо. Той го разказа при нас тук, да. Да, което беше наистина още един любопитен факт, който не знаех. А сега ще ти разкажа малко повече и новости. А Христо Димитров, що не продаде някои от часовници на дядо си? Не знам. Или той не... не можем в негово отсъствие, наистина, но просто се замислям. Давам една идея. Ние може да организираме един търг на живо. На живо търг за часовник. Добре, може, добре. Както решиш, така поговори, ще направим. Вие после ще разиграете някой спектакъл. Дръпни го настрани, кажи. И така, като сме на морска вълна, ще ти поговоря малко за Джони Деп, някои новости покрай него. Няма да са точно за... Защото го свързвам... С карибски пират и го свързвам винаги. Адвокатката му проговаря и всъщност обяснява, проговори за връзката с актьора. Викам да не би да е била. Не. И какво казва? Медицинско чудо, адвокатката проговори. Така, тя просто казва това. Позволете ми просто да обявя това официално. Никога не съм излизала с Джони Деп. Ето това тя... А те се е обвинявали? Не са я обвинявали, са я подозирали, общо взето. Това не е за обвинение, аз как да казвам. Адвокатката на 61-годишния Джони Деп, Камила Васкес, която го защитаваше в съда, разкрива това, че абсолютно никога не се е срещала с него и не е излизала с него. Казах ти, прочетох ти какво е написала. Никога не бих се срещала с Джони Деп. Мисля, че той е прекрасен човек, но не е мой тип. Ето това казва тя. Според нея разбрала това буквално в началото на тяхното запознанство. Погледна го и си помислих. Той гледа на света напълно различно от мен. Да. Мозъкът му работи съвсем различно. Той е много творчески човек. Тя артистичен. Е човек на... Те са абсолютно различни, според мен. Но понякога, знаеш, че... различията се привличат, но в случая изобщо не е нямало такова нещо. Слуховете за аферата на тези двама, които виждаме в момента и на екрана, се появиха през пролета на 2022 година, когато всички обсъждаха процеса на актьора срещу бившата му съпруга. Да. И оттам нататък тръгнаха и поддържаха тази версия изключително дълго време. В един момент не е омръзнал, излезе и е казала, никога не съм имала отношения с този човек. Освен професионалните, да. Тук пак се опираме до това за личната свобода и сега има дело, води се процес, цял свят това гледат, те спрягат, ходи ли с адвокатката, не ходи ли. И ако ходи, какво? Да. Не мога да разбера. По принцип, сега, ако тя е семейна и създава проблеми... Виж, ако ходи, какво не е, защото може би това ще повлияе на самото дело. И защитавате жената ти? Разбирам те, какво ми казваш, но от други гледни точки може да не е толкова добре. Интересно, ако беше мъж адвоката, дали щеше да има такива спекулации? Гаджета ли са, не са ли? Щеше да има от другата страна. Да. Така че, не знам. Въпросът е, че очевидно добре си е свършил работа адвокатката, защото той спечели това дело. Да. А пък аз съм сигурен, че това се е отразило и на нейния ценоразпис след това. Нали? И тя вече ще е известна като адвокатката, спечелила делото на Джони Деп. А Джони Деп сега се е с една връзка с 29-годишно момиче, което... Да, 29-годишно не е момиче. Нали? А какво е? Жена, млада жена. Добре, млада жена. Какво? Джони. А тя и адвокатката около 30-те ли каза, че? Адвокатката е 40-те. 40-те. Тук, нали, вече 29-те е комплименти. Различ. Така е, да. Не, аз... Така, адвокатите трябва да се ценят. Кой е разбрал? Има ли реклами ли? Или имаме време? Алекс, ориентирай ни с... Ориентирам да сега. Отгоре. Ето ни след рекламите. Продължаваме с днешната свежа сутрин. Не, няма да е точно с Джони Деп. Продължаваме тук при нас. Посрещаме Анастасия Върбанова. Здравей, Анастасия. Много се радваме да те видим. Здравейте. Благодаря ви за поканата. Сега, преди да започнем разговора, преди да се запознаем с зрителите, да запознаем с теб, имаме една изненада малка за теб, която ще видим сега.
Искам да благодаря на хората, които организираха това турне в Канада и в Съединените щати, Destiny Beach Boys, както и на човека, който направи тази блестяща организация, за да бъде залата пълна, да бъде всичко наред. Вие познавате тази прекрасна млада дама. Анастасия Върбанова, искам да ви кажа. Страхотна изненада беше това. Много ви благодаря. Аз намерих някои снимки от това събитие, но не очаквах, че сте толкова подготвени. Ма разбира се, както винаги. Да. Както винаги, техническия ни екип е на страхотно ниво. Анастасия, това е първата среща с ансамбъл България. Точно така. 2012 година, може би 3-4 години след като започнах да се занимавам с организация на събития в Торонто и в Монреал. И вече се беше установила там. О, да. Аз заминах 2004. 2004 замина за къде? За Торонто. За Торонто. Да. Как избра да е Торонто? Авантюристично решение, свързано естествено с любовна авантюра. Да. Не точно авантюра всъщност, сериозна връзка, да. И така. Просто от любопитство, честно казано, тук нямах някакви затруднения в живота, както повечето емигранти. Да. Повечето не, но доста от емигрантите всъщност поемат тази пътека заради условията. Да. Да. И така, но ме завъртя живота малко по-дълго, отколкото очаквах. Тоест, ти допускаш ли да отидеш за някакви години кратки и да се върнеш, така ли? Общото, да. Да, да, да. Но... кажи сега там, как ти се развиха нещата? Вчера ми изреди толкова много неща си правила там, даже репортер си била, българското радио си работила. Да, 2004-та, когато заминах, аз имах невероятна носталгия, в смисъл до така степен, че даже ми се привиждаха улици, които ми причаха на Петте Кюшета, на Христо Ботев. Викам, айде тук, гледай как се едно върва по Витушка, примерно. Да. И съвсем случайно попаднах на една обява, че търсят водеща в българско радио, български глас. И аз си казах, защо пък да не пробвам да бъда сред тази среда, сред българи и така нататък. Не знаех нищо за това радио. Също се оказа, че е първото българско радио, което съществува от 1968. В Канада? В Канада. И така започнах с тях като водещ, след което бях и член на управителния съвет. Да. Но в 2008 година имаше възможност, която с подпомагане от държавата, да направя компания за организиране на събития. Тогава общо взето видях така нуждата от малко по-напреднали съвременни техники за организация, продажба на билети. До тогава се бяха организирали само в залите на църквите, да кажем. Но вече наши други сърби, да кажем, македонци, мигранти, правеха така събития на доста по-високо ниво. Модернизираха нещата. И аз реших, че може би също продажба на билети онлайн тогава започна, нали, 2009 година. Фейсбук, социални мрежи. А това, тук преди това занимавал ли си се в България или как ти дойде така отвътре точно тая ниша? Ами аз имам малко генетично. Баща ми се занимаваше с подобни неща в класическите среди. За опера става на въпрос. Да. Той е също музикант. Дядо ми е музикант, аз съм свирила на пиано, но тук някакси не посмях ли да се занимавам с това или просто такива бяха годините. Пазара е много по-ограничен. Вероятно. Пазара тогава беше, да. Не, въобще не ми е даже минало през ума. Но ето, явно е трябвало да отида в Канада, за да започна да се занимавам. Всъщност аз там и завърших това. Нали, тука. А ти после завърши образование? В Канада, да. Всъщност мога да кажа, че този спектакъл ми е помогнал до известна степен да се справя финансово с обучението. Защото чухме, че всъщност ти прие благодарност и от Христо Димитров като организатор на събитието. Тоест, в Торонто вече, то беше реализирано. Турне, което организирах тогава вестник BG Voice и избраха мен за концерта в Торонто. Да те натоварят с организацията, реализацията. Да. Но това беше едно от големите събития, които се организираше. Беше много важно да напълним зала, която до тогава 700 души не бяхме пълнили. Да.
И съответно и да съберем малко чуждестранна аудитория. Защото... Да, не бяха, а успяха ли да се съберат? Да, имаше от сръбските общности, от македонските, руски. Да. Пак така, на които има по-познато това, което ще се види. Да. Да, сравнително близко. Не е минало така някой канадец да каже, а чакай, ще влезе да видя този спектакъл. Не, не, не. Общо взето целенасочено ги... Ти си ги придърпаше, да. Да. Еми там по-трудно, нали? Тогава не беше толкова развита рекламата по социалните мрежи и беше доста по-трудно да се случват нещата. И като го хвана, като е хвана тази ниша, видя, че ти се отдава, видя, че има възможност да изявам. Да, и че ми харесва, да. и така. И какво всъщност, тя каква е практиката? Български изпълнители се свързват с теб или ти ги каниш, или не само български? Работят с тур-организатори предимно, които могат да... предоставят или да съдействат за американските визи. Всъщност аз в началото работех само в Канада, но тъй като така се опознахме, общо взето, нали, сметките само за 1-2-3 града трудно излизат. И тогава започнах да работя с тези хора, които организират в Щатите. Те са, бяха няколко тогава. Пак българи ли са? Българи, да. Българи бяха тогава. И така, това вече почти до COVID всъщност, доста интензивно се разработи този пазар. Вие знаете, колеги пътуват доста често и театрални постановки. COVID ли те прибра? COVID ми помогна да взема това решение. Още повече, че вече бях с деца, нали, не съм сама да мисля само за себе си. Всъщност това беше по-трудното. Но те се случиха няколко така доста фрапиращи ситуации. Общо взето ми показа Вселената, че ще трябва да го взема най-накрая това решение. И така, но нито съжалявам, че съм била там, нито че съм се завърнала. Имам прекрасни спомени, страхотни приятели. Защото 17 години е доста дълъг период. Много ти си ставаш... Да, и то в такъв етап от живота, съзнателният живот, вече е вероятно въобще да не мислиш за завръщане. Да, но в случай, че си се интегрирал в канадската реалност. При мен беше малко... Много ми беше трудно. Аз не съм и работила много така в сфери с... Хайде да не са канадци, защото те там в Канада, нали, повечето са емигранти всъщност. Да. Но, нали, говорим за корпорации, защото когато има високо квалифицирани професионалисти, да кажем, познавам такива, те са доста така внедрени в средата, порядките, нали, менталитета на местните, и някакси по-лесно е за тях. При мен беше трудно, аз, нали, пак казвам, всяка година съм се идвала в България и COVID ми помогна да вземам това решение. Канада, сега не че остава толкова в сянка, но основно се шуми около Америка, живот в Америка. Да. Дори сме по-запознати с Мексико и мексиканските порядки, нали, пак заради тия отношения с Америка. Да. Канада малко остава така в един неутралитет, сянка. Тя и за американците си е така. Малко. И там е така. Какво е, пренебрегвана, подценявана или просто не ги интересува? Не мога да отговоря на този въпрос. Общо взето не е за американците, те са държава съседка, с която имат най-добри взаимоотношения. Да. Просто миграцията ли е различна там. Всъщност то вече след COVID така се умешаха нещата и навсякъде. Всъщност това е един от проблемите, че там има изключително много емиграция и от арабските страни, и китайска, и някакси. Европейците сме леко... Малцинство са там. Малцинство са там. Да. Добре, значи ти като тръгнеш по улицата не мога да видиш такъв натурален канадец. трудно срещаш. Еми не знам кои може да посочиме за натурални канадци, защото те трябва да са или индианците, които са си там, нали, естествено с права, или скандинавските страни, всъщност, които са потомци, нали, на скандинавците, но те, да кажем, от бялата раса се водят за, може би, първите канадци. Истината е, че и новини не идват много оттам. Не. Като цяло са наистина под радара са тия хора. Добре, че той е Трюдо, Джустин Трюдо. Под прожекторите в момента. Той така дигна малко и показа Канада пред света. Да, но пък не е много обичан. Долюбван. Вътре в страната си. Да. Да, защо? Ами... Защото ги извади на покъсли. Явно са свикнали така. Да не се по-разаде това.
Мисля, че са икономически причините и може би така, поне за нас, джендър ориентацията, която той много демонстративно толерира. Да. Това нещо ми го спомена вчера, че е било един от факторите, който те е накарал да се прибереш тук в България. Да, спрямо с децата. За децата, да. Сега това е една много дълга тема, която да не, нали, да не се потапяме. Но погледнато реално има си в училищата така лека насоченост към това, че е окей да изберат какъв пол да бъдат и няма проблем, нали, няма значение какво вкъщи се казва, което така за нас е малко стресиращо. Ние сме отворени на тази тема, нали, да. Не сме в невекове, които няма да приемем, нали, да, нито да. Друг човек. Аз имам много приятели от и мъже и жени, да. Да, които няма проблем, но мисля, че на една крепка възраст това да така да го насочваш и толерираш не е особено здравословно. Тоест, те им казват в училище, няма значение вкъщи как ви възпитават, слушайте ние какво ви казваме. Ами аз имам реален случай, да. Моя приятелка Даниел Манова, тя е преподавател, беше в училище по музика там. Пак, и точно такъв случай ми разказа, да. Че новия директор, който е влязъл, той е бил с такава ориентация и е питал директно децата, които са предучилищна, нали, даже не те са там вторите. Те са твърде малки, за да... Да, и как се казваш ми, аз съм Питър. Ама аз те питам, момче ли си или си момиче? Как се определяш? Така. Какви са тия въпроси? Защо го питаш как се определя? Той е Питър, казва се Питър, застава и казва. Е, да. Той дори да, дори Питър да реши друго след години, нали, като то сексуални предпочитания говоря, на место ли е 5 годишно ли там? Не, на предучилище да се пита такова нещо. Да, да, да. 6. 5-6 годишно. И какво викаш, деца, багажи? Събирайте багажи. Видяхме достатъчно от канала. Това става в началото на пандемията, казваш? Не, 21-ва. 21-ва вече 2020-та в разгара. Го изкарах там, чудейки се какво ще правим и как и какво и така нататък. И всъщност тогава, понеже ми спряха събитията, аз си дадах сметка, че съм в тая държава, само това ме е, нали, държало. Контакта с българи, артисти, които идват, работата, която на мен ми харесва. И в един момент всичко като се стопира, нали, то всъщност тогава си дадахме много равносметка всички за всичко. Еми, останали повечко време, бяхме принудени така да дръпнеш малко в спирал. Еми, да. Обръщаш, защото ти малко си под похопак там, изкапаците и събитие. Друго да, да, да. Така, да. Една година, втора, оп, 17. Нали, малко така. Точно така е. Да. Точно така е. А кажи ми, като се върна, как се чувстваше в България? Много добре. Аз нямах. Те ме питат, много хора ми се обаждат, понеже много ме познават. И кажи как там, да се връщаме ли към са, това си, нали, за всеки абсолютно самостоятелно решение. Ами как свикнам? Към аз нямах момент на свикване. Всичко си ми беше окей. Сега има някакви неща, които естествено няма как да са като там. Но тук говорим само от гледна точка на комфорт. Нали? Да. Като дойдат и кажат, аз стъпих на една почка и се намокри. Да. Ми гледай си така, в крайна сметка, да, зависи какво е приоритетно за човек. Да. Някак си аз тук се чувствам по-пълна. Нали? По-на място. По-на място, да. Ами сега, вероятно има и в администрациите разлики, в обслужване на граждани, отношения, нали, тия работи. И в това имам опит, защото аз преди да замина за Канада се занимавах с недвижими имоти и като се върнах тук беше естественото, нали, да... Още повече, че имам много близки взаимоотношения с хората, с които работех преди. И аз съм... Имам опит за бюрокрацията. Не е чак толкова страшно. Просто трябва човек да подходи с усмивка и с едно уважение към човека, който е зад гишето, защото тези хора знаеме какви пари получават, знаеме колко са затормозени, нали, от ред причини. Така че, отивайки агресивно към тях, естествено е, че ще получиш и обратното. Ето така, ние за всяка сфера мога да го съобщим. Оттатък пък са много любезни, обаче там нямаш право да повишиш и тон. Нали. В момента, в който повишиш тон, ти кажа, чакайте малко, нали, те поглеждат, едно си психически нестабилен и ти викат security и край приключва до там. И нямаш документи. Така че правата, с това, че много има права на Запад, не съм особено съгласна. Те са, вероятно са също толкова полицейска държава, колкото щатите. Дори да не е в такава тежка степен. В по-голяма степен. В по-голяма дори. Да. Значи, добре ще се върнала, да. Не, че тук толерираме някакви
анархии, нали, и такива своеволия, но, но има, има едно такова притеснение. Ето ти казваш да повишиш тон. Ние тук сме свикнали някакси, за да си наложиш нещо, повишаваш го, ей така тона. Без да, без да много стои лошо, да, нали, не, без да... там веднага виждаш фраз-праз, отивай последно на опашката или имаш право да се върнеш след месец и край. Да, заминавай, да, въобще да. Не се обяснявай. Да, което точно. Не е чак такъв минус. Нали, това малко те и превъзпитава. И сигурно, сигурно са успели да ти се поналожат. О, категорично. Да. Аз за това съм така... Ако има българи, които да се връщат в България, това би било хубаво за нашата държава, защото в крайна сметка там на други порядки, на друг дисциплина, нали, си научен и някакси смятам, че се отрази добре на, на нашата така, държава. Така ще бъде. А, сега, когато... Когато взе решение и се върна, всъщност, тук едва ли веднага си се включила в коловоза и от втория ден си заработила, сигурно имало малко така период на адаптация, макар че аз те слушам. Знаете и двете за тези наши сънародници, които изкарат две седмици в англоговоряща държава и почват да бъркат думите. При теб го няма, няма и следа от това нещо. Еми аз 3 години вече съм тук, ама смея да твърдя, че... Да, и там си говорила много с българи. Първо, че съм говорила много с българи и второ, някакси в началото ми се губеха и така, на мене. Даже и сега по някой път така ми идва някоя друга... На английски някакси има неща, които можеш да ги кажеш с една думичка там и изпълват смисъл. Тук малко по, нали, трябва да се обясниш. Така че случва ми се, но не. Но все пак адаптира се бързо, насочи се това, да. Което научи там за 15 плюс години, реши да го приложиш тук и то успешно. Ами не съм решила, то някакси стана така спонтанна нашата среща с Христо отново. Мои приятели от Канада ме помолиха да съдействам за билет за юбилей спектакъл, който да гледат техни роднини. И аз тогава се обадих на Елена, защото с нея поддържах така повече взаимоотношения и я помолих, нали, да съдейства. Предостави ни билети и, и тогава ме покани и мен на, на, на спектакъл. И така, след това се разбра, че съм тука и получих поканата от Христос да започнем да работим заедно. Да. И всъщност тази година ни е малко по-интензивна, но да кажа на вашите зрители малко да ни очакват, казвам това, което е моя, нали, инициатива и организация, но да кажем на зрителите до година да ни очакват в почти всички градове. Размер. А тук по-трудно ли се случва организацията? Защото сега ние в последните месеци посещаваме и градове, в които не сме били. Та, визирам Белозем. То не е град, то е едно от най-големите села в общината. Белозем живее моята свекърва и ми беше така малко по-лесно, като имам гаранция от местен човек, че има интерес, че могат да направят всичко възможно, нали, да напълнят залата. За други по-малки населени места, нали, може би, да, е по-трудно. По-трудно ли е тук или там, да с различни неща се сблъскваме. Ма то не зависи ли от общините? Или не винаги? Ами не винаги. Не винаги театъра е към общината, не винаги може да предостави дата. Да. И тази работа, как се върши, Анастасия, тази работа по телефона или отиваш на место, среща, убеждаване? Ами и двете, но най-добре е личната среща, да. В крайна сметка. Въпреки, че с Христо Димитров имах така един спор, че, нали, вече има имейли, телефони, Viber. Да. Но той се оказа прав, че личната среща е по... по-благоприятна. Тя не винаги е възможна, но... Да, проще, ако трябва да се проведат 10 разговора с даден човек, хубаво вижте се един път, но другите 9 много по-бързо е да ги свършиш по телефон. Да. Не. Телефона и имейла са неизменна част. Сега тук имаш предложение от Дани, скоро го споменахме. Каза, ще говоря с Анастасия, ще вплете по някакъв начин изкуствения интелект в работата си. Не знам по какъв. Не, ти го каза, ти идваш в нашето изкуство да дойде аз... изкуствения интелект. Ние до такава степен вече единомисли имаме, че аз бъркам, какво си казвам ти, какво? Това е много добре. Да, някак си трябва да си го адаптираш, защото ти всъщност
си такъв носител на западния полъх, малко да, към ансамбъла, нали? Да, но не съм любител много на изкуствения интелект. Ами, мога да не си любител. Малко съм по-консервативна, да, но няма как, ще трябва, натам върви, да, върви света. Така да, че дали за реклама, дали за артистичната част от спектакъла, може би един ден ще или просто, не, ако за артистичната щеш... няма как. Не. Защо двамата чакате за секунда се разсея? Не, не ме разбрай, защото не ме слушаш, защото подготвяш подаръци, аз не знам какво правиш. Това ще е щипката интерес на зрителя. Ти мога въобще не го ползваш, но да кажеш, подпомогнал ни е изкуствен интелект в едно от направленията, вие ще видите в кое. И въобще не го ползваш. Обаче, като го обявиш така, ти вече се заявяваш като модерен. Да. Нали, като нещо любопитно. Дани, трябва ли да ефир... Аз ти казах, че ти си човек, от който трябва да се уча, ти и на мен разчиташ. Не, не, добра. Да, ами, значи, вземи ме там за първи помощник, нали? Нека аз се уреда. Все пак, мога да бъда с нещо полезен. Можеш ли да ни кажеш сега какво... Айде, до края на годината да го ограничим, например. Да обобщим, да. Да, какво предстои, какво си планирала? До края на годината динамично правим план за другата година. Ти вече си в другата година. Аз съм в другата година. Аз искам само да те върна одеве, защото да не имаме разсея, не за друго, но като заговорихме за малките населени места и това, че нали, нормално е артиста да има опасения дали ще си напълни залата. Тук нерядко сме споменали какъв глад има по тия малки места за култура, да, за посещения, които обикновено ги заобикалят. Така че може би няма да е трудно. Зависи така, вече и от други фактори. Чакай, че сега се сетих. Знаеш ли за една подписка, която е направена, да няма повече концерти, които да са платени от общината и да са като подарък за хората в общината? Задължително винаги трябва да бъдат на билети концертите. Това е една подписка, която се направи миналия месец, мисля, от артисти. За мен това е странно, защото ние така не можем да стигнем действително до малките населени места. Не съм знаела това за това изпратимо. Да. Ще го коментираме, но за мен е много странно, защото реално, ако общината иска да подари на, да кажем, на Белоземни, на жителите си, би било хубаво, според мен. Не мисля, че трябва да е задължително. Аз мисля, че това ще има успех, защото в крайна сметка за празници на градове, за други събития, да, те са свикнали, а и по принцип им влиза в... Но нека да видя за какво става. Да, те снимат и бюджети. Странни са тия неща, защото... Първо, мали се с оговорката, че всеки труд трябва да бъде заплатен. То, хубав е жеста, артиста обаче трябва, нали, да си купи после хляб и да си плати горивото от там. Така е, да. Да. Като ще се отказват едните да го спонсорират, нека да има две алтернативи как по друг начин ще се компенсират тия артисти. Точно така. Да. И тук много си съгласна. Абе, днеска си направо. Браво. По-често трябва да ме каните. Да. Анастасия, много ти благодаря. Заповядай един подарък от нас. Радвам се, че така скорошно се отзова на нашата покана. Любопитни неща разбрахме и до нови срещи. Благодаря. И всичко на вас добро. Всичко най-добро. Любопитни неща разбрахме от Анастасия. Да, наистина, за мен е много приятно да работим заедно. Действително. Да, радвам се, че ти е добре. Дано да ти е приятно и тук в този колектив. Очуди ме наистина факта, че след толкова години и е установен, вече изграден бизнес там. Нали, идва такова решение да се върнеш. И мен ме очудиха някои от нещата, които каза, но да, явно... Явно сме си доста очудени. Да, явно не сме си очудени. Сега обаче ще те очуда с една информация, която за мен беше много любопитна и исках да ти споделя и на теб, а именно за първия ни конкурс Мис България. Всъщност, това се случва. Знаеш, че сега има изключително много конкурси, под една или под друга форма, различни са критериите, така да кажа. Да. Всичко това се случва през 1929 година, Стефане. Тогава се прави за първи път един конкурс, който е Мис Европа. За Мис Европа обаче всяка една държава може да изпрати по едно... Радвам се, че и на теб ти е приятно в моята компания. Ако искаш, облегни се да ти бъде удобно. И всъщност... изпратили се покани на 21 държави. България също се включва в това число. Честно казано, имало и хора, които са се противопоставяли, а именно... Защо? Защо ще се и знаеш ли кои хора? Не. Българския женски съюз.
Защото това щяло да бъде едно прекалено зрелище. Да. Защо е имало нужда жените да се показват в един или в друг вид? Защо трябвало да се решава да има най-красива или втора по красота? Всички са хубави, всички така, са еднакви. Да. Не, всички трябва да на работа. Нали? Всички да бачим. Така. Да. Аз така го разбирам, аз така ти го разказвам. Нали? От това, което съм чела и това, което съм подготвила. Условието за участие в конкурса всъщност е било кандидатките да бъдат между 16 и 25 години, така, да бъдат неумъжени, да бъдат със стройни фигури и да имат нежна усмивка. Това са били критериите. По усмивка ги избираме. По усмивка, да, вероятно са ги избирали. Добре, 16 много млади, или? Еми, те доскоро, нали това коментирахме, да, че доскоро бяха критериите такива, но от колко от... От 18 една... до 28 беше, но да, това до 21 година, нали? Тука до 21 с... година, да, точно така. Го коментирахме, така, в този момент, всъщност, за да ги изберат за този конкурс, е трябвало да се изпратят три кадъра в един вестник, това се е казвал вестник Зора, от който са решавали кои от момичетата да отидат и да представят така България. По вестник, аз си представям сега черно-белия печат тогава с размазаните снимки. Такова е било. Но всъщност тогава процъфтява и фотографията в България, защото изключително много момичета започват, хукват да търсят рокли, официални дрехи, гримове дори, да, нали, до тогава знаеш, че много по-рядко така се е допускало. Червилото знаеш, че е било символ на нещо друго, а не на... Какво, на леките жени? Да, леките жени, първите червила. И в крайна сметка започва и фотографията да процъфтява в този период от времето. Това е малко опасно, защото който може, който не може, вика, тая, това се търси, дай ще почне да снимам. И кой знае колко красиви ами, дами да, не, се излезе като... Ами да, то трябва от някъде да, да се стартира, няма как. Всеки, да, е, да, всеки се е опитвал, де да знам, не знам. Иначе може и ти да си прав, защото днес много често си прав. Сега, интересен факт е било, че тогава конкурсите за красота не са били оценявани от хора както днес. Са били оценявани от художници, певци, хора, които са в сферата на изкуството и културата. Да. Те са имали, може би, по мое мнение, така са имали поглед към естетическия вид. И оттам вече са преценявали кой да отиде в Европа и да представлява България. Защо така? Се сърдиш? Не, замислям се просто. Замисляш се. Така... Ще гърми ли нещо? Всъщност, надявам се, че няма да гръмне. Всъщност, през 1929 година, за която ви говоря, изобщо не е бил лесен избор. Казах ти, че над 200 момичета са изпратили по 3 кадъра. Но всъщност, журито се спира на Люба Йоцова. Сега ще видиш Люба Йоцова как е изглеждала. Тя е всъщност първата ни мис България, за нея ти говоря. Истинска красавица по това време, като е имала тъмно кестенява коса, тъмни очи. Виждаш, че е абсолютно естествен вид и явно това са харесали. На мен ми е, са ми много неприятни тези прически и не ги приемам. Да. Тогава, тогава си е било мода. Тя е избрана определен за България и е изпратена да ни представлява в Европа, така ли? Да, да. Така, след това, както и се очаква, тя печели, Люба Йоцова печели и започва да получава изключително много... Чакай, какво печели? Европейския конкурс? Не, българския, за да отиде да... Оттам обаче започва да получава изключително много предложения. Реклами, на парфюми, инфуенсър. На различни... Инфуенсър става, да, но през 29-та година, нали? Случват се тези работи и... просто това е нейната история. Става унгарка, всъщност. Ама тази, която... Не. Става унгарка, да, тази, която печели Мис Европа, за който ти разказах от началото. Това... Всъщност, интересен факт тук е, че нашата българка представителката на косъм се е разминала с наградата. С наградата, с победата и дават, получават и една, получава покана да се яви на конкурса Мис Вселена. Всъщност, но тя отказва, след което се омъжва, става семейна и изобщо тези неща остават зад гърба и, но, да, но пък е първата българка, която ни е представила и се и получила покана да се яви на Мис Селена. А знаеш сега, да, колко любопитно ми стана, като каза, че призът е спечелен от унгарка. Радвам се, че нещо ти стана любопитно. Винаги ми е любопитно. Също така, до преди малко се опитвах да проверя колко череши има по повара се денява, но на 107 се отказах, защото тя не спира мърда, нали, първото, да, което е. Но да се върна към любопитния факт от току-що подарената информация. Сегашната ни мис България Вселена, да, Ели Виян, която беше наша, да, гостен към миналата седмица, е съквартирантка с
Мис Унгария в момента на конкурса в Мексико. Да, точно. Виж какви любопитни факти. Може би пак унгарката ще стане първа, а нашата ще получи. То вече няма за къде. Тази е получила за Мис Селена, но наша в момента на Мис Селена. Ни представя значи направо да спечели нашата. Ами, Ели, всъщност успяхме да направим една връзка с нея вчера. Да. Успяхме да си поговорим така интересни неща и съм сигурна, че и за нашите зрители ще са много любопитни и ще искат да разберат как нашето момиче ни представя в Мексико. Затова нека да я видим. Да. Здравейте на всички зрители на Точно в 10. Съжалявам, че заради часовата разлика не можем да направим интервюто, но погато за това изпращам малко апдейти тук от мен от Мексико. Ами, както виждате, намираме се в нашата стая с моята страхотна съквартиранка Мис Унгария, с която страшно много се разбираме, за което съм супер благодарна. Проблемът е, че когато се върнем в хотела, нямаме право да излизаме никъде и си стоим само по стаите. Тук нещата стоят така. Има едно момиче на всеки 6 момичета миски, която се грижи за нас. Чапароне се казва. И абсолютно никъде не можем да ходим без чапаронето, дори до туалетна не отиваме без нея. Така че това е положението, интервюто от стаята. Как върви? Добре върви, тук сме истински звезди, конкурсът е много ценен. Има страшно много участници тази година, около 130 са страните, за първи път толкова много. В принцип са 70, 80, 90, 100 максимум, тази година 130, така че конкуренцията е много голяма. Всички са много, много красиви, така съм гледах на красиви жени, на уникални туалети от дизайнери от цял свят. И да, определено е the once in a lifetime experience. Много се радвам, че аз съм една от тях, че представлявам България. Много ми се кефат всички, първо заради цвета на косата, второ заради чарът, който имам явно. С много добри впечатления са от България. Вече минах няколко интервюта, представяхме се много добре. Разпитват ме много за страната ни, тъй като тук не има много позната. Съответно, да. И така. Как започва и протича един мой ден? Ами, честно казвам, започва в 5.30, тъй като, както се казах, тук наистина сме някакви звезди и винаги ни чакат поне по 50-60 медии долу в лобито преди ресторанта, за да ни видят, да ни снимат за мъничко за 5 минути, буквално докато отиваме на закуска или докато след това отиваме към автобуса, така че не можеш да си позволиш да не излезеш в ето този вид. Но съответно, за да изглеждаш така, се става много рано. В 7 трябва да бъдем на закуска, така че в 5:30 всяка сутрин ставам. Оправям се, отиваме. В 8 вече трябва да бъдем в автобуса, който ни кара до една голяма сграда, Експо, където сме взели цели 8 етаж. Имаме обособени много места, на които трябва да се правят конкретни снимки за конкретния ден. Честно казвам, толкова честно не бях сменила гримове и прически в рамките на няколко дена. В смисъл, вечер, като се прибера, наистина очите са ми е така на пълнички от буквалното триене и смяна непрекъснато на грима за различните неща, които трябва да снимаме. Но пък е интересно, динамично, не се оплаквам, наистина се радвам, че съм тук. И така, след което след снимките имаме обяд, прибираме се отново до хотела, по принцип към 8-9 вечерта. Вечеря, бърза, много бърза и поставяте всички и заспиваме. Естествено, преди това, нали, задължително трябва да минем през банята, да сме с чисти коси и лица за следващия ден. И горе-долу се получава така, че деня ми започва в 5:30 и приключва някъде към 12. Това е положението. Да, разбира се, мога да ви направя една разходка на стаята, въпреки че направо ни е срам, но няма как две момичета да се побараем с багаж за сигурно 5 поне в една стая, но това е положение, всички сме с равни права, няма никой самостоятелен в стая, всеки си има руми. Както казах, моето е Мис Унгария. Ето Мис Унгария спи на нейното легло с едни огромни крила, които са част от нейния национален костюм. Аз пък с моя костюм съм окупирала тук една част от диванчето, което имаме. Тук сме оставили място само колкото се минава до туалетната. Всичко е в багажи, гардероба не ни стига, прелива. Тук съответно имаме щендери. Това е щендерът на Унгария.
Ето това тук е на България с всички дизайнерски тоалети, които имам и мой, разбира се. Тук имаме едно красиво огледало, в което я да видим да се огледаме в цял ръст. И едно, в което сутрин да се направим да изглеждаме прилично за закуска. В 7. Самият финал ще бъде на 16 ноември. Преди това обаче има прелиминарис на 14, когато само 30 от 130 кандидатки ще продължат до финала. Надяваме се България да е сред тях. Проблемът е, че има страни фаворити, които са точно около 20-30, така че можем само да стискаме палци и да се надяваме тази година наистина да ги разбием и да влезнем. Ами, това е за сега от мен. Поздрави от Мексико, прегръдки, целувки, обичам ви, България. Цата. Е, браво, Нели. Много е свежичка, много е готина, да. Много благодарим за този разговор, който осигурихме съвместно и за нашите зрители. Да. Хубаво е така да надникнем малко зад кулисите на един от най-големите, даже най-големият такъв конкурс в света. И разбира се, да стискаме палци на нашата представителка. От 130 ще продължат 30 държави и на 16-11 ще бъде излъчена новата мис Селена. Спокойно може да намери място в тия 30, според мен. Така мисля. Да, тя е права, Еливиан, че има си държави мощни икономики, с мощни лобистки много групи. На много челни позиции сме българките, за това, защото са минали изключително... Много ни е стара държавата. Да. Много народи са минали. Много сме се изменили. Има светли жени, има тъмни жени, има много остри черти имаме и винаги очите са ни... как да кажа? Както ти е бистри. Удобно. Точно това четох съвсем наскоро. Както ми е удобно. Така, българките сме едни от най-красивите жени в света, затова сме сигурни, че Ели ще ни представи достойно и така за нас си е най-красивата. Абсолютно за нас си е най-красивата. Споменах ви вече този любопитен факт, че пак с Унгария имаме обща история. Не ми говориш ли? Да, добре. Еми, Дани, извинявай се, просто подаваш ми такива и аз си забивам. Така е доброто партнерство. Така е, да, наистина, действително е така. Както аз постоянно ти подавам удобни топки, в които ти да си изявиш. Ги изпускам. Много често ги изпускам. Не, никога. Малко да ти дам данни за конкурса Мис Селена. Добре. Защото ти правилно спомена, че са доста такива конкурси за красота, но всъщност, айде да не казвам най-престижен в света, но абсолютно сред най-престижните Мис Селена, ежегоден международен конкурс за красота от 52 година насам. Mm-hmm. Значи колко? 70 години. Да. Вече се провежда и две. В него участват жени. Първоначално условието 18-28, да са неумъжени, без татуировки, без хирургически намеси и така нататък. До 21 година обаче, когато отпада това условие, може дамата да има 3 деца, може да е женена, развеждана, да има татуировки, няма ограничения от тази гледна точка. Тя пак може да бъде най-красивата жена. Разбира се, да. И между другото, благодарение на отпадането на тия ограничения, Елена Виян печели първо у нас Мис България Юниверс и отива да ни представлява в Мексико на Мис Селена конкурса. Сега, какво е тук пак любопитна подробност с пулса на днешното време, на днешния ден даже? Защото до 2015 година организацията, правата, лиценза притежател, познай у кого са? Мистър Доналд Тръмп. Той е притежавал правата. Скоро ми попадна едно негово изказване, което е изведено така като цитат и това нещо обикаля интернет пространството. Когато видя красива жена, ставам неудържим, нахвърлям се и започвам да ги целувам и нищо не е в състояние да ме спре. Така. Да, това е президента на Америка, нали? Може би пък да е измислен цитат и да не е точен коментар, но може и да не е, като знаем колко обвинения има срещу него. Между другото, тук да остава малко конкурса, така ли не, че от 2015-та продава правата на друга компания, той 2016-та стана президент. Нали? Да. Как там протичаха годините, не си спомням. Но когато беше президент, малко преди да стане и да се кандидатира и да бъде избран,
конкурса е бил продаден, нали, на друга компания, да, която е и до ден днешен собственик на, на лиценза. Представи си като, като характер, като индивид, за какъв устойчив човек става въпрос. Мисля, че е фалирал, банкротирал 7 пъти в своята така икономическа дейност. Банкрут, после абсолютен връх. Пак, 7 пъти това нещо. И до ден днешен, когато го представяха, сега вече е президента Тръмп, той е милиардерът Доналд Тръмп, нали? Да, милиардерът, да, Доналд, да, Тръмп. Това винаги си върви, т.е. пак е успял да натрупа такова. До вчера, до онзи ден, беше подсъдим. Нали, имаше срещу него 50 обвинения за финансови злоупотреби, за въздействие, влияние върху така различни е, да, бизнеси в различни сфери. Сексуални посегателства, нали, куп обвинения от много хора. И въпреки това мобилизира, организира със средства, с влияние, с така групи, успява, които... Ами успява абсолютно. Успява абсолютно, но също така слушах един анализ, според който е абсолютно непредвидим. Каквото си на уми, прави си го, следва, разбира се, някакви политики. Може това да е ключа, неговия ключ. Може, въпросът е да ли, какво ще отключи. Е, така е. Да, да не се събуди в кофти настроение някой ден. Така или иначе, връщам ви към темата за красивото. Ели Виан, аз, между другото, следа, успява да публикува от време на време в Инстаграм профилът си какво се случва от там, от Мексико, където се провежда конкурса, защото те очевидно имат и забрана за твърде много публикации и разни такива. Виждате, постоянно трябва да ходи с лентата. Те така и ги разпознават, може би. Да, нали? Защото, е, вероятно. Да, макар че не я съм сигурен. Въпреки, че как няма да, да, заради как косата, няма да тя веднага ще се откорява, да, което важи и за някой, може би, от азиатските представителки. Също ще се разпознаваме, но така или иначе, хубаво е, нали, когато събеседника слушава, да знаеш да, откъде е и така. Те, може би, не си говорят на имена там, а на държави на се обръщат. Да. Ами тя каза 130 или колко претендентки, ти не можеш да помниш, аз не знам толкова имена. Ти знаеш ли 130 имена? Не знам. Те може би им се повтарят. В голяма част, това не знаем. Мога да ти кажа последните три дами, които са печелили конкурса. Тук, между другото, малко назад ще се върна, 2020 година, Андрея Меса е мис Мексико, тя става и мис Селена. 20-та година, значи там, аха, сега страната домакин. Да. Не знам как ще се представят към момента, но всъщност по последни данни, Харнаас Каур Сандху. Това е мис Индия. Да, мис Индия. Да. Те даже не са с по едно име, няма нужда да знаеш 130, трябва да знаеш 600. Ами, аз сега ще прочета, да, това е любопитно, малките имена само. Харнаас. Да. Предната година Андрея, предната Зузибини. Зузибини Тунзи, мис Южна Африка е била. 18-та година е Катриона, Филипини. Деми Ли, Ирис Пия. Пия, това по-що го запомниш. Паулина, Габриела, Оливия, Лейла, Иван. Хоп, само проверявам дали ме слушате. Да. Не, добре. Няма Иван. Да. Тук има снимки и затова така малко по-бавно. Стефания, да, има дашката, мис Венецуела. 2009 година е спечелила, да, тя. Ами браво, да, добър избор, като гледам на журито. Добре сте ги, защото има и снимки. Нали? Да, аз да си позволявам да дам този коментар. Ще направим още едно свързване с Ели. Да. Примерно след 3-4 дни, там като, да видим като мине това отсявка от 30-те, от 130. Да. И тя вероятно ще обяви, ако преминем в тази фаза. Така или иначе, самата и поява там, аз съм сигурен, че за нея е и опит, и бонус, и супер преживяване. Тя ни обещава и като се върне отново да гостува, за да го разкаже така от първо лице. От първо лице, да. Да, не просто по видео. Ще ми бъде любопитно. Беше ми много приятно да се запозная с нея и наистина искам пак да я, пак да я видим. Да, не е типичната мис. Просто пак благодарение на отпадането на тия правила, които коментирахме. Точно така. Може би се запознаваме и с други хора.
Значи от една страна харесвам тези конкурси, от една страна има толкова много красиви жени, които пък изобщо не са се явявали на такъв конкурс, а всъщност заслужават. Да. Но те пък са в съвсем друго направление. Една такава жена е Виктория Бекъм, да, която всъщност посочва едно от най-големите изпитания за връзката й с Дейвид Бекъм. За това. Да не я е карал да се явява на конкурс. Не знам, не. Не. По-скоро не я е карал да се явява на конкурс. Виктория Бекъм даде уникална представа за това как е решила да се предпази от светлината на прожекторите. След десетилетия в публичното пространство и призна, че синът и Ромео е преминал през сърцераздирателен период. Първо гадже, сигурно. Бившето момиче от Spice Girls и съпруга и Дейвид Бекъм живеят живота си като две от най-известните знаменитости в света, но Виктория признава, че приоритетите са и се променили след като е имало деца. Двойката трябваше да се справи с огромния обществен отзвук след световното първенство по футбол през 98 година, над което Дейвид беше изгонен. Знаеш там историята каква беше. Само да ти кажа, че тогава се превърна в най-мразения човек. I just remember the ball being played to me and then being hit from behind. Obviamente le hacía sentir de que estaba en ese lugar. Тогава всъщност на 23 години Дейвид поема голяма част от вината, реакцията на пресата и футболните фенове, като всичко това води до факта, че Дейвид изпада в клинична депресия. Да. Което не ми се струва толкова невъзможно, нали, след като ти и така ми потвърди, че той е бил най-мразения човек, нали, как живееш с това, че си най-мразения. Тъй като загубата на Англия се случва година преди Дейвид и Виктория да се оженят, не е изненадващо, че провалът поставя на изпитание връзката им. Припомняйки си как са се справили, Виктория споделя, когато това се случи, Дейвид беше на същата възраст, на която сега е Ромео. Но мисълта, че моя Ромео трябва да премине през това, не знам как би се справил, не знам как някой би се справил с това, но ние нямахме избор. Значи отново стигаме до когато... Нали, опре нож, доколко ти трябва да се справиш. Хубаво е, че имаш да имаш близки хора, които да ти помогнат в такъв момент и да те подкрепят, за да можеш да... Но пак, Дани, за да се превърне от това, в което казваме най-мразен, критикуван и така нататък, абсолютно низвергнат, да стане отново любимец световен, не само на спортната част, на почитателите си там покрай футбола, също нелек път е изминал. Да, и какъв характер, и какви усилия. Виж, Виктория, какво добавя? Трябва да преминеш през тези времена, за да постигнеш това, което си в момента. Да. Значи, спадове и възходи задължителни са в живота. Защото много като преминат и остават там долу. Да, имаш право. Сега, аз казах сигурно първата любов на Ромео, но тук виждам, че ми е доразвано, че на 22 години. Очевидно не е първата му любов, но някакъв, може би, по-тежък такъв момент. Нямаме информация за тази любовна връзка. Не, нямаме информация. Да, но син на баща си, както се казва, ще го преодолее. Ще го преодолее. С такава майка. Майката дали е привикала гаджето на Ромео? О, не знам. Не. Жулиета ли е? Не вярвам да е Жулиета. Да. И ми благодаря ти, Стефане, за всички подадени топки днес. Гледах така да връщам, нали? И утре точно в 10 отново ще се срещнем тук. Чао. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро.